Точката за управлението и разпореждането с общински имоти в община Кърджали нажежи атмосферата на проведената за пореден път онлайн общинска сесия. Оказва се, че при подготовката на бюджета за тази година местната администрация залага на продажба на свои имоти и отдаване под наем на обекти и земя. Опозицията определи това като безогледно разпродаване. Отново ще бъдат продадени имоти и парите от тези имоти, които всяка година продаваме около 3 милиона, влизат неизвестно къде. Влизат, може би, в администрацията, която всяка година дофинансираме с над 3 милиона. Общинска администрация правя просто връзка каква огромна част от продажбата на имоти отива, същата сума отива за издръжка на администрацията, която би трябвало да се грижи за тази общинска собственост, която ние виждаме в какво състояние се намира. За последиците от разпродажбата през годините се алармирало отдавна. Липса на парко места, господин кмете. В момента, изпълнявайки вашите програми в годината назад за продажби за на общинско имущество, в момента е невъзможно, примерно във Възрожденци, да се направи едно парко место, което да бъде общинска собственост, което да задоволява нуждите на жителите на квартал Възрожденци. Същото се случва и в момента вече и в центъра на града. Поред кмета Хасан Азис, средствата от продажбите се използвали по предназначение. Приходите, които са от общинската собственост, разбира се, се изразходват основно за инфраструктурни проблеми. Решаване на проблеми, които са в рамките на общината и те се влагат основно там. Засегната бе и темата с концесиите и по-конкретно тази с открития и закрития плувен басейн в града, за които общината търси концесионер. Според общинският съветник Радослав Милев, към момента съоръжението е оставено да се руши. Господин Азис, какво възнамерявате да правите с този басейн? Защо продължавате да протакате отдаването на концесия и откриването на процедура? Защото, както разбрахме, няма открита процедура. Чакате всичко да се разруши, защото вече се руши, тавана тече от всякъде, покрива над сградата тече от всякъде. Вие не предприемате никакви действия, доколкото знам, вече има сигнал до прокуратурата, има сигнал до Министерството на спорта. Ви гарантирам, че още следващата седмица ще сезирам правителството, министъра на спорта, какво се случва в тази зала, в която са наляти над 2 милиона обществени пари. След направени многократни срещи с клубове, с деца, с родители, с общински съветници, се оказа, че ние не можем да поемаме финансово управлението и поддържането на закрития плувен басейн. Не е възможно. В крайна сметка и двете точки – за управлението и разпореждането на общински имоти и тази за отдаването на концесия на двата басейна в общината – бяха приети.